лекарства, авточасти, какво още се купува масово и се фалшифицира и се внася в нашата страна. Богомил Николов от Асоциация Активни потребители е тук при мен. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Ние се заприказахме за други такива случаи. Поръчваш си нещо дори онлайн, уж оригинално, идва не особено така, в вид оригинално. Ами добавям към списъка облекла, обувки и козметика, които са следващите. Така най-фалшифицирани стоки. Това е световна мрежа. Ние сме просто едно от островчетата на тази мрежа. Фалшивите стоки циркулират по цял свят. Ние можем до някъде да ограничим за себе си риска от ползването на такива стоки, но едва ли имаме пълни гаранции като потребители, защото вие дадахте пример с редовен магазин, в който получавате нещо, което силно ви съмнява. Тук поне имате право на връщане 14 дни в такава ситуация. Точно така. Но ако си го поръчате от китайски сайт, няма да имате това право. Хубаво е хората да го знаят. Важно е хората да знаят какво рискуват. Защото изкушението е ясно. То е цената. Просто хората, така като видят ниската цена, и нещо им става, нали? Спират да разсъждават и директно тичат към там бутончето за поръчка. Сега, да покажем графиките. Колеги, моля ви, заредете ги, изработихте ги, хубави са ни, да ги покажем. Фалшифицирани стоки в Европейския съюз, загуби 16 милиарда евро, 200 хиляди работни места. След това най-силно засегнати сектори, като загуби облекло, козметика и играчки. И след това имаме отново акцент върху загубените работни места. Къде е връзката между работните места и тези фалшифицирани стоки? Връзката е голяма, но проблема не е толкова в потребителите, колкото в трудността на носителите на тези права, т.е. на производителите на оригинални стоки и услуги, да си защитават бързо правата в съда. Т.е. като, понеже обикновено един производител, да кажем, или човек, който търгува с оригинални продукти, той следи пазара, той веднага ще ви каже къде се продават неща, които са имитиращи на неговата марка. Само че на него му трябват огромни усилия, за да осъди тези, които са фалшификатори. Нали, ние тук потребителите сме само ползватели на това нещо. Ако те могат да си уреждат правата по-ефективно и по-бързо, ние само ще ползваме резултата. Защото сега ние понасяме рисковете като крайни клиенти, защото, както се показа и в двата репортажа, особено искам да акцентирам върху лекарствата, хората трябва да са изключително предпазливи, когато става въпрос за лекарства, защото буквално с едно фалшиво лекарство може да се убиеш. Добре, откъде ти тръгва това с фалшивите лекарства? Между другото, мислех си, че има всякакви фалшиви стоки, с които ни лъжат, ние се подлъгваме сами, поръчвайки от някакви непроверени търговци. Обаче, с лекарствата как се случва това? Ми случва се благодарение на интернет, защото това обикновено са незаконни аптеки. Някакви по-специални лекарства ли са това или говорим за прост аспирин? Най-различни. Най-различни. Обикновено, колкото по-скъпа е една стока, толкова по-голямо изкушението тя да бъде фалшифицирана. Тоест, най-големия риск е при по-скъпи медикаменти, особено когато са насочени към хронично болни, защото те ги ползват в големи количества и могат да спестят повече пари, като купат такива заместители. Сега ние препоръчваме, има регламентация, има един знак, с който може да проверим аптеката. Нали, като кликнем на него, трябва да ни отведе в интернет страницата на Министерството на здравеопазването, за да видим дали тази аптека е редовна. Не всички редовна. Стигат обаче до финала на тази верига, за да проверят. Така е, ние потребителите масово не го знаем това нещо и затова не проверяваме. Но трябва да се научим, защото друг начин няма. Просто няма някой вместо нас да проверява всичко. Особено интернет е необятен. Замислих се това нещо как се спира и как се противодейства. На първо място съзнание.
лично, наше. Лично знание, да. А после, за институциите питам по-скоро. Аз вече ви казах, значи, ако съдебните процедури позволяват бърза защита на правата на производителите на оригинали, защото те, доколкото знам, така чувал съм от адвокати, много често се въздържат, не завеждат дела срещу тези имитации и ментета, просто защото знаят, че това изисква много време, много усилия, трудно се доказва и така нататък. Всъщност, ако тяхната пътека е по-разчистена, те ще могат да помагат. Разбира се и граничния контрол. Но, да кажа нещо много важно. Когато поръчваме от някой китайски сайт, граничния контрол няма да ни помогне въобще, защото много често ниската цена идва от това, че не се плащат данъци. Пратката пристига обозначена като мостра или с декларирана стойност, която е под облагаемата. И ние така постигаме ниска цена. Само че си отваряме риск, защото тази стока или част, много често ще дам примери с електроуредите, защото не ги споменахме в началото, да добавим. Знаете колко много батерии гърмат или различни електрически такива съоръжения правят поразии много често. Ние се радваме, включваме го това нещо в контакта и на другия ден пожар. Помните ли една тротинетка имаше да запали цялата къща? Да, да. Такива примери има постоянно. Какво се случи там? Знаете ли какъв е развод? Не мога да ви кажа, но тук е много важно да подчертаем, че по-настоящем у нас събирането на данни в резултат на инцидентите, защото човек като бъде наранен, нали, той отива на лекар. Лекарът научава причината в повечето случаи, защо човека е пострадал. Тази информация не се събира систематично, за да имаме добра и качествена статистика. Нещо, което се прави в много други държави. Тоест, вие ако поканите който и да е лекар, той не може да каже каква част от... И го попитате в студиото, той ще ви разкаже сигурно десетки случаи на пациенти, които в резултат от ползването на някаква стока, най-често фалшификат, са пострадали, дошли са при него. Обаче оттам нататък никой не събира информацията, за да може да имаме по-ясна картина за мащаба на този проблем. Да, много ми е интересен този разговор. Гледам, че вече 10:03 минути и влязохме в новините. Последен въпрос обаче искам да ви задам. Прави ми впечатление, напоследък хвърлям по едно око в социалните мрежи. А конкретно, между другото, в TikTok попаднах на няколко пъти на такива лайфове с закачалки, някакви реплики на някакви марки, които са доста скъпи марки, за по 35-40 лева. Блузчица, маратонки, обувки... Това нещо как се... Ами трудно, защото хората имат няколко проучвания от Европейската комисия, които показват, че масово, не само в България, част от хората купуват тези продукти съзнателно. Те знаят, че това е фалшификат, но заради ниската цена и нищо не може да го спре. И очевидно и тези се хора... купува. Да, очевидно се купува. На тези хора единствено може да кажем, че трябва да са наясно с рисковете. Защото купуваш си нещо ефтино, там парфюмче или мазило, после може целия да се обриниш. Да го имат предвид все пак. Благодаря ви, господин Николов, за този разговор. Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. Новините сега.